Здравейте, приятели! Днес сме на язовир Бодрово. Разпънал съм вече въйчките. Не снимах докато разваряме багажа и ги разпъваме. Хвърлил съм 2 на Снежен човек, 2 на Попъп. Между другото имахме даже един удар на Фокса, на Попъп Цитрус. Един по-розов такъв. Може заради цвета, може и заради друго. Разпънал съм сладката и сега захранвам лека по лека с кобрата. И очаквайте включване. Сега даже ще ви покажа как захранвам с GoPro-то. С кобрата. Да, стоя малко така. Вземем малко люта риба. Сега ще взема малко ягодка, да има за цвят. Все пак, принципно, зимата, нали, рибата обича повече люто. Опа. Ама... Опа. Сложа малко ягодка, защото не е важен само вкуса и цвета, защото примерно ако захраните нали, едно петно, аз захранвам със сладката, пак се осрах, захранвам аз със сладката, една смеска и отстрани фърлям на попълповете, защото съм двата попъл са на ръка фърлени, малко по-наблизко мога да излезе нещо. И да. Здравейте, значи сега изкарахме една риба, удари на едно торнадо, не съм сигурен какъв вкус беше. Малко шаранче, ма забрави да снимам. И сега едно фърляне. Фърлил съм 2 от ръка. И 2 съм пуснал сладката. Удари по-наплиткото. На тая от ръка, където е. Еми, сега ще прехвърля и другата въйца, защото аз так му бях изкарал едната, да я прехвърля и так му там я оправях, я удари и сега прехвърляме, чакаме пък. Сега изкарахме един хубав към петичка, а пак забравя да снимам и сега си го пускам. Жалко. Не на там, да удари пак на същия попъп. И така. Ето. Още един удари. Пак на торнадото. Сега изкарах една шестица. Аз снимах, ама така да я снимах, го изкарам. Може пак да той даш. Любче, кепа не е оправен. Какъв малък го отак. Ема тук. Горюче. Хубаво. Вътре
Представете го. GoPro спадна. А? Като бутуш. А? Ахо, това даже по-хубав. Това няма няма същия. Може. Една хубава рибка. Давай го на шлюката. Ме му тажаме в устата. Този път да не го губа. Его, хубавеца. Към 5-6. Пак са си. Ето така фанахме преди малко. Си го махам монтажа. Чакай. Добре. Да. Не пак, отново. Гледай. Я, малък. То може и малко по-голям да е. То път, даже ти не ми каза и почна да снимам. О, да. То наистина си е по-голям. Май. Умара ме ръката. Къде му закара, бе? Любчо? Ууу, да. Бързо. Моя кеп е готов. Хуя ми. Еми то удари. Пък аз си мислех, че... Ще мори. Его? Вот. Чай си. Да, това е по-голям със сигурност. Това е голям. Нямаше кантар да ги оттегвам. Не знам къде ми е. Това маят. А? Не, той ще е тук, ама. Ево, красавица. Ай, сега махаме колкото и го пускаме. Ето и да ви покажа. Всички риби са на това Торнадо Red Devil. Сега даже им сложи на новичко, така да се кефат.
Защото това само с едно топче изкарах. Колко риби изкарах, бе? 5 риби горе-долу. С едно топче. Монтажа ми е за поп-оп, с нея голяма кука. И така. Ето и какво използвам за моите ПВА-та. Малко пилетки с робин ред. Малко начупени топчета. По едно-две топчета слагам начупени. Hot Krill и едно спайси. Едно-две спайсита. Сега си нанизвам ПВА-то на монтажа и хвърлям. Снахе! Хайде! Вътре. То пак някакъв такъв хубав. Петица шестица. Да не, даже и по-хубав. Ай, ще пусна камерата, като го извада. Здравейте, приятели, вече сме на сутринта. Изкарал съм 3 въдици, от които вече една фърлих и даже имах удар, но беше едно малко шранче и няма смисъл да го снимам. През вечерта Любчо каза, че е изкарал 2 риби, аз си бях изкъсил майката, защото не ми занимаваш просто и вечерта. Сега преди малко къстанах, имах удар, да иде да засеча. Ето тук на оранжевата имах едно хубаво шаранче малко. Много красиво, на поп-оп удари цитрус. Риболова повече излезе на поп-оп и не на дънни топчета, в смисъл на седен човек нямаше толкова удари. И сега префърлям, ще фърля малко с хобърта и ще го пуска малко, има риба. Ето сега ще ви покажа какво използвам за повечето риби. Най-успешна стръв на този риболов след тия торнадота Red Devil. Така гадно мириши. Мушвам го отгоре. Излизам долу, малко криво, ама те рибични се съдят. Нормален повод да накосвам. Затова е хубаво да я слезем. Така. Сега въобще стъпърите ми. Чакай. Взимам си един малък стъпър. Така. Ама това е много твърдо. Трудно се получава, затова че ще ползваме това да се стягат поводите. С него става много по-лесно. Ще видите. Ето. Сега като съм сложил торнадото, вече слагаме едно малко ПВА. Гледаме да не слагаме много храна като цяло, защото все пак зима е. Рибата не са храни толкова като лятото. И съм с такива по-малки ПВА-та и средни. Но от 0,35 изобщо не съм барал. Така. Вземем си повода. Ето го моя повод, само че преди малко като ведих риба и ми фръкна ловата някъде.
Сега слагаме на ново. Трябва да дръпнем шофа. Ето, така пусна бързата. Няма нищо. Пусна бързата връзка си нанизаме и монтаж с певато. Дърпаме вътре шлаф. И ето го. Перфектен монтаж за тукашните риби. Деца му това обичат. Днеска съм с две въйци на дайва и с две макари и два фокса с два хълка и сега земята ми. Ето. Той е вътре това. Да. Ще заплетем Любчо. Охо. Толкова ме разкара и накрая се откачи. Такова е. Пак удар. Това път е тук. Той именно не беше, ама не сарах малко от така наблизко. Удари на люта слива, едно дъно топче слива люта, един попъп люта слива. Топчето е малко, то е 14-ка мисля, че да. И попъпито е и попъпа, това е 14-ка. Ама вчера имахме също много удари на тази комбинация. Две сливки. И захчиш ли това? Май. Май съм гледал покрай. Ако дърпаме тук. Да, ето тук. Креми. Ето го прави се. Ева го така. Така. Не е гол, тук ми се спри. Сега. Пускам го и така. Още един удар. Толкова е цялата.
3. Как ги пусна чак там, да? Върху ми се заплети. Оу. Сега се оправи. Ето, напълвам цитрус. Сега директно даже аз пробвам. Се видим пак на следващия шанс. Приятели, горе-долу приключваме риболова. Ето ги пръчките. Много доволен съм от днешния риболов. Излезнах към... Общо фанати риби имаме към 17-18, от които 5-6 са много хубави. Баш много хубави, по 7-8 кила. Също... И да, доволен съм от днешния излет. Почваме лека по лека да прибираме. Въедиците, нали, се остават за последно. Сме ги оставили, сега прибираме топчета, мопчета, класиори работи, поранчици. Да, затова че, чао от мен.